Айде, почва. Ние с господин Павлов мислим като една съвременна президентска двойка да направим живота в България по-лек. Господин Павлов мисли, че живота в България може да бъде по-лек благодарение на нашата кандидатура. Господин Павлов. Да, нашата кандидатура е много съществена и много точна. Ние сме за свободния секс, за свободния алкохол, свободните цигари. Безплатен туалет. Също така, нещата, които винаги биха могли да се случват както ние пожелаем и както вие пожелаете. В смисъл, че анархията трябва да бъде много пълна, много точна, много конкретна и директна. И креативна, и градивна. Най-вече. Ние с господин президента смятаме, че живота в България може да бъде оправен благодарение на два над 15 см органа, които свирят прекалено добре музиката на съвършения живот. Казвам. Това е класиката на нашето съвремие. Абсолютно. И съвремието на нашата класика. И ние ще успеем да вкараме България там. Да, разбира се. Където е мястото. Именно, т.е. на върха на света. България на 7 континента. И колкото океана има. Независимо колкото са.